Бум! Здравейте, пичове! Аз съм Diamond 7. Можете да ми казвате Diamond. Извинете, много съжалявам, съжалявам за това. Много съжалявам за това. Много съжалявам за това. Просто един клип снимах, който беше провален. И може да ми викате Diamond 7. Може да ми викате Diamond 7. Както вие ще решите. Така. Еде. Си някакви тъпи неща ми гледат. Много сори. Днес ще играем Майнкрафт от началото, защото онзи сървър беше изтрит. И така, ох, извините, много съжалявам, ама трябва да малко да намаля звука. Така, аз съм на Изит и в Майнкрафт има едни кучета, които приличат на кучета, ама те не са кучета. Не го спанахте, нали? Има в Майнкрафт едни животни, които ви приличат на кучета, ама те всъщност са вълци. Играех в Майнкрафт на компютър българска и пише, че са вълци. Много странно. Тъй. О, много хубаво тук. Да, вижте. Тук мога и те да скачам по стълбите. И ще като казах да скачвам по стълбите, засетих за враточките на Елена Кана. Нищо. Нищо. Помислих си, че това е... Помислих си, че това е овца. Тук е идеалното място за къщичка. О! Мале, много хубави места за къща. Идеално. Не знам кое да си избера. Това или това. Така. Онче, бонче, чупно перонче, рибащо камаксел тук. Точно по средата падна. И аз събирам това място и ще направя мазе. Тъкмо за да е по-ниско. Ще търся дървчета, които са малки и още не са пораснали. Мина! Намерих си мина. О! Пичове, намерих си мина. Мина. Дано да виждате в тъмнината. Надявам се. После ще дойда. Тая мина. И така. Така, не знам къде има точно дърва, дръвченца или големи дървета. Сега ще видя нещо само. О! Знаете това на какво прилича? Сега ще малко. Прилича на... Ей, това е така. Казах. Това беше странно, нали?
Казах се лицето и пак се го скрих. О, колко много. Това значи 1000 торча. Не. Още материал. Ми трябва много дърва. Много дърва. Търъндън. И къде има дърва? Дръвчета. Малки дръвчета или големи, каквито и да са. Като е свят е без дърва, без дръвчета, без нищичко. Дори без храна. Представете си, без храна. Ма, знаете ли аз какво си мисля да направя? Да потърся едно квадратче и да му направя врата и да му я сложа. Поред мен тъй става по-добре. О, ето ги дърветата, ето ги. Ето ги дърветата, ето ги. Това не ви ли прилича много кръгълник? И соко в средата. Вижте какви обувки. Ама аз наистина имам такива обувки. Много ми е странно. Веднъж май дойде Херобрайн, ама не знам. В най-якия ми сървър и ще ви разкажа какво стана. Няма да се строя къща. Не. Виждате ли? Айрон! Ох, това се казва късмет. Уоу. Айрон, да. Сега ще ви разкажа една случка. Не знам. Беше много изненадващо. Бях си направила мазе. Да, мазе. Вътре с басейн, с бар. Не знам за ком беше ония бар. Никой не идваше в сървъра, защото не го бях пускала. И после аз тък му се отивам зад барчето и тък му излизам и в гърба някой ме оцели с стрела и на един удар ме уби. На един удар. Това може да е само Херобрайн. Или пък Илюминати в Майнкрафт. О, това ще е гадно Илюминати. Да, трябва ми само една кирка. Кирка и една врата. Не бе, врата. Много се чудя защо ми дават 3 врати. И сега виж, че едната врата ще се изхъби. Не се изхъби. Трябва да е само една. Те са 3. Помислите, че го няма крафтинг тейбъл. Къде е мината? Забравих къде беше. Чекайте. Се ще се сетя, като се подкачам така. Не. Сега. Да! Намерих каквото търсех. Малки дръвчета. Да, ама аз търсих мината, не малки дръвчета. Странно. Чак сега се появих. Много ми е странно къде е тая мина, бе. Ето я.
Или това е малка дупка? Не, това е малка дупка, бе. Става нощ. Не, ух. Как се оплаших, бе. Мисля, че прасе с дълги крака. Ой. Това ми прилича на ракета, която се запътва към някаква си планета. Странно е, да. Много е странно. Ако ми дойде сега вълк или куч, както някои го наричат тъй. Не знам какво. Само така. Не, той. Их, не става, бе. Пък е много тъмно тук. Тук е много тъмно, бе. Пичове, много тъмничко. И не мога нищо да видя. Опа! Фиксирай го. Аз го фиксирах. Ама, знаете ли защо влизам в тази мина? Може сега да ви е малко тъмно. Не мога да чупя. Да наветря ми камък. Нищо. Може да ви е много тъмно. Или малко, не знам. Но търся колт. Къде има колт? Няма колт. О, не. То е много тъмно. Сори, че нищо не намерих, ама това е Майнкрафт. Трябва да се намъчиш да намериш диамант. Даймонд. Даймонд след даймонд. Кил след кил. Вената с нов пут. Скил се е здобил. Не падай. Не падна. Не, да. Да, взех си дърво. Стига с тези дървета, вече ми омръзнаха. Трябва ми колт, не дървета. Някъде наблизо трябва да има колт. И много наблизо. Не! Пак си помислих, че огромно прасе с големи крака. Много странно. Пък го видях само веднъж. От мод. Или пък може да не е мод. Може пък да е тъй. Ето още една мина. Вътре може да има колт. Дано да има. И така, влизам. Пак ви казвам, може да ви е тъмно. Ама не мога нищо да направя. О, не. О, да. Ох. И много тъмно, нищо не виждам. Сетица. Ох.
Намерих. Сетих се. Ма чакайте! Май имам. Дано да имам такова достатъчно камък за печка. Имам! Радвайте се, хора, ако искате. Едно. Само това мога да сложа. Бързо, бързо! Ей! Много се радвам! Ох, не. Мога да си направя факли! Мале, тази печка е върхът! Това на какво ви прилича? Ако не знаете, това е новата ми къща за нас. Ще пренощувам. Опа! Извинете, че стана по време на клипа. Батерията е изтощена. Ще може да спра клипа. Може, всяко го спра на пауза. Може да спре клипа, може да не спре. Ако спре клипа, дано да ви е харесал клипа.